Сигналите за нарушението касаят две училища – Драган Манчо в район Западен и Петър Берон в Централен. На заснет от жалбоподателя клип се вижда как една от членовете на комисията е с изцапан с мастило палец. Всяка една от секциите е проверена от членове на Общинската избирателна комисия от различни партии и нарушение не е установено. Това, че е цитирано някъде и снимано, че членове на комисията са с мастилени пръсти, да, при маркиране на печата може и да са били, но няма бюлетини, белязани с маркирани пръсти или нещо от този род, което е визирано в сигналите. Ако все пак има такива бюлетини при преброяването, какво се случва? Те невалидни ли са? Как се отчитат? Да, разбира се, тези бюлетини са невалидни, защото по някакъв начин не отговарят на изискванията на изборния кодекс. Не отговаря на истината и сигнала за недаване на всички бюлетини, твърди Дарина Тодорова. Тя уточни, че комисиите са инструктирани да уведомят избирателя за правото му на избор и пред него да откъснат трите бюлетини.